Така изглежда врата и сграда на 100 години, зад която ще ви покажа един двустаен апартамент. За местоположението е там малко по-надолу вляво е Орлов мост, а на около още 200 метра е Софийски университет и жълтите павета. Хайде да се качим нагоре да ви покажа апартамента. Вижте, 1926 година. Така изглеждат общи части на 100 години. Сградата е без асансьор. По два апартамента на етаж, общо 4. Апартамента е на втория етаж от 3. Това е входното антре. Показвам го и в обратна посока. Апартаментът е 67 квадрата. Допълнително към него има мазе 11 квадрата и таванско помещение 10 квадрата. Това е склада. Виждате, има прозорче и бойлер. Отоплението е на ток с климатик и конвектор. Баня с тоалетна. Виждате, че при нея има прозорец, което е доста добре. Апартаментът е изцяло реновиран преди 2 години. Това е кухнята. Значи тук в тази част е и дневната. Не съм намерил, но тя е някъде над 25 квадрата. Сигурен съм. Към нея има и малко балконче, което е с южно изложение. Достатъчно за една масичка да излезе човек, да изпуши една цигара, кафе. Виждате, има и голям бор. Виждате, че има вещи в апартамента. Той в момента е с наемател. И остана да ви покажа и спалнята. Ето така изглежда. Спалнята изглежда мъничка, но не е, според мен, около 12 квадрата това помещение. Това е от апартамента.